Ежедневно предаваме бюлетин за нивото на реките в сантиметри във връзка с предупреждения за наводнения. Колегите синоптиците издават предупреждения за опасни, особено опасни явления и за корабоплаването по Черно море. Работим на денонощен режим. По всяко време на денонощието колеги идват и излизат от работа. И искам да попитам господин кмета как ще гарантира нашия живот и здраве, когато трябва да ходим пеша през тъмните алеи, пълни с кучета, с наркомани и всякакви съмнителни типове, експедиционисти. Случвало ни се всичко това през годините да го виждаме. Колеги са хапани от кучета. Как той ще гарантира нашия живот и здраве, когато отивам на работа? И вие от днес казвате, спирате? В момента само дежурни наблюдатели и синоптици има в института. Ние всички сме на протест и не предаваме в момента бюлетин. Имате ли договор с общината? Ами той имотът ни е собствен. Не, за данни. За данни. Общината нямаше, е... ще да се случи. Аз специално за договор не знам, но общината е основен потребител на нашата информация за гражданска защита. И директор е в комисията за бедствията, така че не мога да си представя как кмета не е съобразил правото на нашия институт, като издава такава заповед.